Антимафиоти обясниха схемата на източване на милиони от строежа на магистрала Хемус. От ГДБОП твърдят, че парите са източвани чрез кухи фирми и изчезвали в сакове и чували. Кога ще стане ясно колко от малките ученици ще ходят на училище с тестове и колко ще си останат у дома, родителите трябва да попълнят декларации до понеделник и да ги представят на училищата. Синдикатите искат минималната заплата да стане 764 лева. Това взриви и тристранната среща с бизнеса и правителството. Работодателите напуснаха разговора. Това ще доведе или до сив сектор, или до затваряне на тези предприятия. Ще има ли повишение? За първи път у нас от почти 100 години температури над 30 градуса на днешния ден. Каква есен ни очаква? Добър вечер, това са късните новини. От Националната служба полиция антимафиоти разясниха схемата на източване на милиони за строежа на магистрала Хемус. От ГДБОП са установили, че парите са били източвани чрез кухи фирми и изчезвали в сакове и чували. От преведени 84 милиона лева са източени 60 милиона лева. Служебният вътрешен министър обвини прокуратурата в бездействие, а от държавното обвинение заявиха, че ще се самосезират по сигналите на МВР. При 24-часова операция в София, Видин, Благоевград и Монтана служители на ГДБОП са задържали 14 души, разпитани са 20 свидетели, част от които пред съдия, претърсани са 17 адреса, включително офиси на фирми. Службите са концентрирали усилията си по разплитане на схема за източване на средства при строежа на лот 5 от Хемус. Установено е, че Държавната автомагистрали е отпуснала авансово чрез инхаус поръчка на търговско дружество над 84 милиона лева без извършена никаква дейност и без издадени строителни разрешителни. Впоследствие сумите за строителство на лот 5 автомагистрала Хемус се привеждат към банкови сметки на друго свързано търговско дружество, на така наречения буфер в схемата за данъчни измами. С капитал от 2 лева нямат нужната техника, финансов ресурс, персонал за извършването на каквито и да било строителни дейности, за които са получили милиони левове. Буферната компания незабавно превежда получените суми към банкови сметки на създадени за целта кухи фирми, регистрирани на социално слаби и нискограмотни лица. Просто са извикани на едно кафе, подписали са едни документи, дадена им сумата от няколко стотин лева и включително не разбират, че са собственици на такива фирми. Фиктивните собственици на тези кухи фирми са подписали пълномощни на трети лица, които имат право да теглят парите от тези сметки. От ДАНС са засекли първите транзакции още на 18 юли, които продължили до 23 септември миналата година. Един от тези буфери е изтеглял на каса приблизително сумата от 12 милиона лева на 23 операции. Следващото дружество е изтегляло сумата от 12 декември 2020 година до 11 януари 2021 година, т.е. за по-малко от може би 5 или 6 работни дни, сумата от 12 милиона лева на ръка. В разплитането на схемата са участвали и данъчните. Става въпрос за едно ощетяване на държавния бюджет в размер на 20 милиона ДДС. Това е за периода от юни 2020 до момента. И това е само за един от получателите на авансите за автомагистрала Хемус. Вътрешният министър обвини прокуратурата в умишлено бездействие, тъй като все още не е обявила резултатите от 3-месечно разследване за безстопанственост на Хемус. Българската прокуратура няма никакво намерение, очевидно, да разследва престъпления, свързани с предишните управляващи. И нашето общество не знае какво са установили в тази посока, за която говорят, че уж осъществяват разследване. Къде са резултатите? А бившите управляващи отговориха, че има гаранция от фирмите за всеки построен лот, а платените пари са защитени с банкови гаранции. От прокуратурата отхвърлиха всички обвинения. Нямаме какво да крием. Нямаме какво да бавим. Нямаме укриване на бивши, настоящи, бъдещи и каквито и да били други ръководители. Работиме с ясно съзнание. Нямаме
до сега нещо, което да е скрито или покрито. От прокуратурата заявиха, че дори са се самосезирали за днешните разкрития на антимафиотите. В съответствие с правомощията за разследването, екип от прокурори ще бъде определен на случайен принцип. Ние не сме получили от разследващите полицаи постановления за привличане в качеството на обвиняем за виновността на определено лице. 600 метров участък от новостроящия се лот на магистрала Хемус край Търговище се срути. Трасето се изгражда от три фирми. Според управителя на една от тях проблемът е възникнал до бъдещ мост. Ръководителят на проекта Асен Тодоров твърди, че срутване няма. Според него два багера отводняват участък, защото имало високи подпочвени води. И реакция на изнесената информация от разследващите, ръководството на компанията Водно строителство АД, обвинена в злоупотреби, публикува писмо до медиите, с което възразява срещу твърденията от днешната пресконференция на МВР за злоупотреби при строежа на магистрала Хемус. От дружеството определят замесването на името им в случая като, цитирам, активни мероприятия с предизборни цели. И заявяват, че днешните разкрития са неверни внушения. И продължават да оказват пълно съдействие на органите на реда в хода на проверките. Другото важно от деня, на тристранна среща с бизнеса и правителството, синдикатите поискаха минималната работна заплата да стане 764 лева от 1 януари. Последва скандал. Партньорите се изпокараха за мерките по компенсиране на работещите и бизнеса, а работодателите напуснаха разговора. Какво следва? Ще има ли компенсации? Ще се вдигна ли минималната работна заплата? От Александър Марков. По-малко от 2 часа. Толкова отне на синдикатите и работодателите да не се разберат за увеличението на минималната работна заплата от 1 януари. Заради инфлацията синдикатите настояват тя да стане 764 лева. Когато ние изложихме или се опитахме да изложим нашата позиция, се разнасяха писъци и крясъци. Васил Велев спомена, че при сегашното производство тази минимална работна заплата е висока, което вече беше недопустимо. Работодателите са твърдо против увеличаването на минималното възнаграждение, защото то било над средния осигурителен доход в 10 сектора в икономиката. В тези сектори кризата ги ударила толкова тежко, че те в момента са на загуба, така че няма такава възможност да се намали печалбата, за да се увеличи минималната заплата. Това ще доведе или до сив сектор, или до затваряне на тези предприятия. Според синдикатите, възможност за ръст на минималното възнаграждение има. Аргумента на Велев, че видите ли, като дигне минималната заплата, ще трябва да уволним шивачките, е пълен нонсенс. Те приказки са приказки за наивници. Ако няма сериозно увеличение на минималната работна заплата, такова, което предлагаме ние или близко до него, от 1 януари до година, КНСБ ще прозове всичките 500 000 души, които работят на минимална работна заплата на протестни и стачни действия от началото на следващата година. Галя Христова от Руса работи в търговска верига и не може да си представи как човек оцелява с 650 лева. Ето ни количката, 200 лева сме оставили. 4 седмици по 200 лева, колко са? 800 лева. До кога ще ни стигне? Според вас работната заплата минималната от 650. Павлина Минчева е собственик на фирма за продажба на канцеларски материали и офис техника. Има 5 служители. Категорична е, че на този етап вероятността да повиши заплатите им е нулева. Поради малките продажби, поради COVID ситуацията, намалели са ни обемите на продажби. Електричеството при нас е с 200%. Е разликата между август и септември в фактурата. Натиска на инфлацията, която до края на годината може да достигне 5%, усещат все повече работещи, а синдикатите настояват и за увеличение на линията на бедност. Синдикатите настояват линията на бедност да бъде 460 лева от 1 януари до година. С този праг са свързани редица социални плащания и помощи, като например помощта за енергийно бедните. Работодателите отказват да преговарят за ръст на заплатата и прага на бедност, без да е ясна макрорамката за до година. Коронавирус. В понеделник ще стане ясно колко от малките ученици ще ходят на училище с тестове и колко ще си останат у дома. Родителите трябва да попълнят декларации дали са съгласни децата им да бъдат тествани в училище 2 пъти седмично и да предадат тези декларации до 12 часа на 8. Това е понеделник. Подготвен е образец на декларация. Директорите на училищата вече я имат. Попълва се или електронно, или на хартия. Очаква се тестовете за деца да бъдат доставени в неделя.
Децата ще бъдат тествани в класната стая два пъти седмично. Това ще стане, ако над 50% от родителите са съгласни. От предварителните анкети, които бяха пуснати от директорите, за да се проверят нагласите, става ясно, че в столичните училища най-вероятно няма да има отказали се паралелки или ще са изключение. Да, направих от вчера до днес предварителна анкета. 94% от родителите изразяват съгласие за връщане в училище. Една трета от родителите изявяват желание да помагат в тестването, което е една стабилна бройка, нещата да се случат. Декларациите за съгласие, които родителите трябва да върнат подписани, са два вида за всички ученици и за тези с специални образователни потребности, които ще имат право да направят теста вкъщи. Родителите могат сами да разпечатат декларациите, да ги подпишат, да ги снимат и да ги изпратят по имейл на училищното ръководство. Ако учителите нямат зелен сертификат и откажат тестване, те ще имат право да излязат в отпуск. От Регионалното управление на образованието в София се надяват и тук да става дума за изключения. Все пак имаме немалък процент, специално за нашия град, вакцинирани и преболедували съответно учители. Тук трябва да обърна внимание, че в този момент става дума само за началните учители. Най-вероятно, тестовете за децата ще пристигнат в неделя. След това ще бъдат разпределени в базови училища. Заедно с колегите ни от Столична община имаме готовност, ако тестовете дойдат на време, в понеделник те вече да бъдат в тези базови училища. Най-важното за тестването на малките ученици е да се осигури спокойна среда. Апелът е колкото може повече родители да се включат в процеса. Натискът върху болниците във Варна е все по-голям, заболеваемостта там расте, а свободните места в лечебните заведения почти свършиха. Основният удар на пандемията се поема от лекарите в най-голямото здравно заведение в града. Това е университетската болница Света Марина. Там се настаняват пациенти не само от областта, но и от цяла Североизточна България. Близо 95% от леглата са заети, въпреки че 19 клиники в болницата вече са преобразувани в COVID-отделения. Само през последното денонощие новозаразените във Варна са 432-ма. Близо 90% от тях не са вакцинирани. Много тежко болни, а такива, които имат нужда от интензивно лечение, за съжаление, са един твърде висок процент, което на мен не ми харесва. Случва се понякога да чакаме да се освободи един апарат от един пациент, за да бъде предложен той на друг. В момента лекарите, сестрите, санитарите, целият технически персонал са натоварени, да кажем, 3 пъти или 4 пъти повече, отколкото е в обичайно състояние. Има и деца болни, за съжаление, които се приемат в нарочно сформирано детско COVID-отделение, включително разполагащо с две интензивни легла. Националното събрание на Франция продължи действието на здравния пропуск до 31 юли следващата година. Законопроектът е внесен от партията на президента Емануел Макрон. Той беше отхвърлен от Сената, където мнозинството е на десницата, но прието от долната камера на парламента, която има последната дума. Здравният пропуск във Франция е подобен на нашия зелен сертификат. Той беше въведен през юли тази година. Осигурява достъп до обществени места, като заведения, кина и музеи, спортни обекти и транспорт на дълги разстояния. Деца и младежи протестираха в Глазгол, където световните лидери решават за бъдещето на планетата и глобалното затопляне. Демонстрантите са възмутени от липсата на конкретни действия за овладяване на промените в климата. В демонстрациите се включи и Грета Тунберг. Тя е основен инициатор на петъчните шествия за климата. Организаторите на днешните демонстрации в Глазгол обявиха ясно целта си. Не искаме да създаваме хаос, нито да сваляме правителства, казват те и уточняват. Искаме да разпространим послание. Посланието е свързано с тяхното недоверие, че политиците могат да се справят с предизвикателствата на климата. Младите смятат, че на срещата в Глазгол има опасна липса на действие от страна на световните лидери. Организаторите са от прочутото движение Петъци за бъдещето, което вече проведе доста митинги по света, мобилизирайки основно ученици и студенти. И сякаш, за да онагледи техните тревоги, група учени екоактивисти докараха в Глазгол огромен къс от айсберг от Гренландия с тегло 4000 кг. Ледът ще се топи, успоредно с преговорите за климатична сделка. Ако загубим снега и леда в Арктика, ще увеличим глобалното затопляне от 25 до 40%.
Действайте сега, призоваха няколко хиляди демонстранти в Глазгоу. Към тях се присъедини и Грета Тунберг. Проблемът е най-универсалният в света и са заложени нашият живот и бъдеще. Преговорите в Глазгоу целят да се постигне възможно най-голямо съгласие на национално ниво за ограничаване на глобалното затопляне с градус и половина. В противен случай светът е застрашен от климатична катастрофа. У нас спецакция на руската полиция в град Ветово. Арестувани са 4 души на възраст между 17 и 37 години. Обвинени са в интернет измами. От различни адреси са иззети компютри, пари, списъци с имена, документи от различни куриерски фирми. Що ти ще крия сина ми? Нали ще го закара каквото е направил да си го поиме? Ама това нещо, според мен, 5 часа посред нощта влязали, разбиха вратата, малкия спи вътре. Задържаните са заподозрени, че са предлагали чрез интернет сайтове и приложения различни стоки – дърва, пелети, мебели на по-ниски цени. Условието било сумата да се плати предварително. След превода, връзката с доставчика на услугата прекъсвала. Е, милиони ли сме направили? Какво сме направили с тези интернет измами? Какво доказателство имат? Да ми кажат, ей, така-така, твоя син така-така, ние няма къде да бягаме. Малко момченце на 16 години, 17, с белезници от 6 часа. Родителите на арестувания младеж са възмутени от влизането с влом в дома им. По неофициална информация, сред задържаните има и мъже, които преди това са били арестувани за телефонни измами. А НАСА подготвя тест за изграждане на бъдеща планетарна отбрана срещу астероиди. Стартът е на 24 ноември от база Бандерберг, Калифорния. Ракета на SpaceX ще изстреля апарат, който трябва да се вреже в набелязан обект и така да промени орбитата му с 1 градус. Мишената е малкият астероид Dimorph с диаметър 150 метра, който се върти около по-големия Didym. И двата не представляват риск за Земята, и двата астероида. Кинетичният тест ще подобри възможностите ни за предсказване и моделиране на поведението на потенциално опасни небесни тела за Земята. У нас днес температурите бяха летни, дори повече. Оказва се, че е поставен рекорд за последните близо 100 години, като абсолютен първенец е Велико Търново. Там беше горещо и вчера, но днес беше измерена температура от 32 градуса и 4 десети. Какво ще бъде времето утре? Само след секунди, спокойна нощ.